Дачо мина напред методи за матча, победа с 3-1 Орчо Войвода. Като контролен матч никога не съм смятал резултата от контрола, но има неща, върху които много трябва да работиме. Аз казах и по времето. Доволен съм изключително много от момчетата. Видях една сърцата игра. Грешки се правят, аз съм им казал, че да не се преценят от грешки. Но има голямо старание, голямо желание, много умора има. Има малко проблеми с 3-4 леки контузии. Но като цяло съм доволен. Резултатът в момента не е важен за мен, но има достатъчно време да работиме и има доста неща да оправяме, но ние си ги знаем вътре в отбора. По принцип това е хубаво, че влияе на самочувствието по положителните резултати в контролите. Все пак доволни си от нападението, почти 100% успеваемост днес. Доволен съм, но имаш и също борище хубав отбор. Имаха също доста положения, които повечето неща си бяхме виновни ние, но върху това ще работим. Мога да кажа, че почти всички, които играят отзад, са по на 19-20 години и аз не се преценявам да налагам млади момчета. Нещо да кажеш тук за второто по време началото, така няколко доста опасни влизания от наши футболисти, ти като бежи защитник, как ще ги коментираш? Така се влиза, аз така искам. Здраво, това е футбол. Балета си е друга, балета гледаме. Аз обичам здрава игра, правилно, за да имаше 2 жълти картона, човека ги даде, добро съдейство. Аз обичам мъжка и сърцата игра, те го знаят. Някой от футболистите ще отличите ли персонално? Всички отличавам. Доста тежък лагер изкарахме. Изключителни условия, за което благодаря на всички. Всички отличавам. Следващата ви контрола е в Пазарджик. Състава, с който ще излезнете, някакви промени ще има ли от този, с който ви видяхме? Много не знам. Сега ги пускам момчетата заслужено 3 дена да починат. В неделя се събираме, понеже да може да се излекуват всички контузени и да имаме повече хора на разположение.